Хей, ние сме Скапто и спечелихме тази реклама от Нова. В нея ще благодарим на едни хора, без които можеше да ни няма. Ива, Митак, Штури хора, благодарим ви за подкрепата в този труден момент. Да знаете, че си имате ваши си лични чаши в Скапто Пловдив. Хей ги, пълно щастие! Муа, муа!